Добре дошли отново, уважаеми зрители и радиослушатели, в студиото на темите. Продължаваме нашия разговор с моя събеседник, господин Петър Бунев, председател на Синдиката на железничарите към КНСБ. Говорихме преди малко за дълговете, ситуацията, която е в момента, как ще бъде решена тя, но сега да видим и по другите теми, които искам да обсъдим с вас. Не мислите ли, че част от тази криза бе породена и от това, че имаше заявено желание да се продадат товарни превози, тя така не се осъществи и тя се отрази на пътническите превози? Значи на този етап товарни превози и пътнически на практика нямат допирни точки, това е по изискване на директивите европейските. Да няма кръстосано субсидиране, защото едно време, когато железницата беше едно, на практика товарни превози издържаха пътнически. Но директивата е казана, че държавата трябва да си дава пари на пътнически, да си има договор по закон за обществена услуга, а пък товарни превози отдел. Сделката не беше успешна, при два пъти беше сложена тези гафа. Там конкуренцията е жестока, имаме повече от 16 превозвача частни. БДЖ все още държи, но пазарният дял продължава да му пада от 90-80, сега в момента С загиването на Кремиковци, така се получи. 50% пазарен дял. Наистина кризата, която, на практика дълговата криза, която ние не можахме да изплатиме. И спряхме плащането към банките, за да иде точно фалита на Кремиковци, защото аз познавам разчетите. Знаете, че банките не дават така пари. Естествено. Показваха се приходите, но тогава ние правихме по 1 милион приход на ден, за разлика от сега, което е много по-малко. И на база тези разчети се дадоха и втори облигационен заем. Товарни превози паднаха доста, така приходите. Там сме в една, какво да кажа, криза също. Облигационерите могат да продадат, те работят с около 3000 вагона, 1200 вагона са особен залог към тях и те са най-добрите вагони, така че и там има опасност. Предполагам, че няма да минат на този вариант. Но това, минат ли към този вариант, товарни превози ще трябва на практика да спре, 3000 човека да си отидат вкъщи. Така че не е както бяхме оптимисти, че всичко е розово, има доста опасности. Така че има и какво да се опасяваме, както и за хората, които си отидат. Ако може и заплати да не могат да се платят. Аз затова ви попитах, защото двете неща според мен са свързани, защото ако беше направена една успешна приватизация и се вземеше една добра сума, тя можеше да изплати част от дълговете на пътнически. Такава беше идеята. И да се започне излизането от тази криза. По-лесно ще да бъде. Аз ще ви кажа, че мое лично мнение не е много синдикално, но ще го кажа, че цената, която беше определена за БДЖ товарни превози, нямаше кой да я даде. Тоест беше много висока. Много висока. Имаш се разчети, които и бизнесът беше си направил сметка, че цената беше в пъти по-висока и затова не се намери кой. Тя стоя доста време на тези гафа и не се намери кой да го купи. Но пък няма европейска държава, която да няма товарен държавен оператор. Тъй като има много неща, които са свързани с железницата, превоза на НАТО, има специални превози, които ги върши държавния превозвач, не ги вършат частните. Като споменахте за европейските държавни превозвачи, къде сме ние в сравнение с тях? Ясно е, че като влезеш в един български вагон и влезеш в един европейски вагон, веднага може да направиш разликата. Но все пак вие като професионалист да ми кажете, толкова ли сме далеч? Ние в момента сме далече, както в първата част говорихме, може би бързо да се приближиме. Това е въпрос на, какво да кажа, на политика. Нека не забравяме, че сега, знаете стачката в Франция, но французите имат железница. Ама имат и държава. Сега, трябва да си го кажем. 50 милиарда евро бяха задълженията на френската железница. Макрон нищо, че тръгна да прави реформи, но им даде 43 милиарда. Нали, за да я има тази френска железница, която е наистина добра и която казваме, като се сравняваме с нея, че и то е казано, без държава няма железници, без железница няма държава. Така че явно двете трябва да се подпомагат, както и го правят. Цяла Европа, насякъде, където и стария капитализъм, са държавни железници. И в Германия, и във Франция, и в Холандия, и в Белгия. Нали, има и частни, но те са пуснати така в периферията, работят,
Но основно гръбнака е държава. Дори да не говори за Маргарет Тачър, която приватизира и после трябваше да национализира железницата, за да може да работи. И за да изпълнява все пак не само търговска, но и социална функция, защото в много, да кажем, части от страната линиите бяха затворени, защото те наистина изпълняваха тази социална функция, но все пак не излизаше накрай сметката. Защото по тази линия, ако пътува, да кажем, 50 човека в влакова композиция, няма как да се... Не е оправдано. Влаковете са за масови пътници, да има по-големи, но за съжаление демографията, която изместването и хората, идвайки в София, то се личи как влаковете, крайградските влакове стават по-печеливши от другите, които бяха на дълги разстояния. И това го показват данните. Има влакове, да чем Пловдив, Асеновград, тук за Перник, тези влакове могат и без субсидии, без нищо, те се издържат. Защото имаме пътникопоток. Нищо, че е по-левче. По два, въпросът е, че има много хора, пътуват и си биват. За съжаление, по тези места, отклоненията от жп линиите, останаха малко хора, пенсионери, те колко пътуват, няма го този пътникопоток. И там вече да пуснеш влак с 300 места, да пътуват 20, 30 и 50 човека, вече не е оправдано. А как стои въпросът с националната пътна карта, така че да има 100 года равнопоставеност между жп превозвачите и автомобилните превозвачи? Вижте, аз само исках да... Така, на транспортната схема, която схема, държавата да. Трябва да начертае и трябва да осигури на хората пътници от една точка до всяка, нали, в цялата страна. И там вече, тъй като се разви автомобилната магистрала преди железопътната, естествено, че времетраенето е много важен момент и хората се пренасочиха към автобусите, които са по-малки, с по-малко хора, по-бързо са пълно. Така че една от нещата, което и БДЖ трябва да направи, по тези линии просто ние си говорихме много за шинобуси. Шинобус е вид автобус, той е автобус с толкова места, но се пуска там, където не е голям пътникопоток, тъй като по-малко енергия, по-малко персонал и така, и е свързано с по-малко инфраструктурни такси, така че той ще бъде изгоден. А не да пускаме не стари, големи, които горят много нафта по отклонението, защото там не е електрифицирано и там става много скъпо това. Така че националната транспортна схема е важна и тя трябва да бъде така равнопоставена. Но тъй като инфраструктура железопътната още не е готова, аз смятам, че докато не стане, няма и да се очертае. Но той пазара сам ще определи кое ще остане. Ако инфраструктурата вече е направим дори за 100, да не говорим за 200 км. Не, говорим за 160 км. За 160, което е реалното и което се строи 130, мога да ви кажа, че говори за Южна България, ако тръгнем до Пловдив, Стара Загора, до Бургас, до Бургас и т.н. Влака първо ще пристига много по-бързо, много по-голям комфорт, а може да бъде и по-евтин. А бихте ли гарантирали, че ще дойде на време? Бих гарантирал, ако един нов подвижен състав, естествено, че няма как да не дойде. А и другото е в момента, аз тези члена са казали много пъти. Един вагон, който е колкото един автобус, за да се движи по железопътната инфраструктура, в годишен размер трябва да плати на национална компания железопътна инфраструктура 10 000 лева. Един автобус в момента, пътувайки цяла година, той плаща към 1000-1100 лева е винетката. Така че това са 10 пъти. Не е равностойно. Не е равностойно. Така че поне да бъдат равностойни, сигурно ще стане стол таксите за тези. И това е една от възможности железницата да се върне там, където е била напълно. Още малко имаме до края на предаването, да ви задам и няколко синдикални въпроса. От една страна говорихме за финансовата криза, дълговете, изплащането на лихвите и всичко останало. Това обаче показва, че компанията не може да си позволи високи заплати. От тук насетно обаче пък хората търсят своите реализации и бягат. И в един момент се завърта този омагьосан кръг, от който вие не може да излезете, защото не може да намерите хора дори, доколкото знам, и за локомотивни машинисти. Поне кризата, както е навсякъде, така и в железницата, даже мога да кажа, че е по-голяма за квалифицирани кадри. Защото не може да всеки един да кара влака. То не е, освен машинисти, имаме и ръкоите движение, имаме и ревизор вагони, които са така високо квалифицирани, от тях зависи сигурността. За съжаление, точно тези моменти, кризи, няма на пари, нали, облигационери, така, не позволиха да имаме ни поне средни за страната заплати.
За съжаление, все още сме малко под средната за страната, независимо, че тази година имаме раз 10% на заплатите, но това изоставане, което беше във времето, от 2009-та нищо да не е пипано и да не се дават никакви пари, оказа влияние. Доста хора напуснаха. Знаете, не един път стана въпроси за полагане прекалено много повече извънреден труд, който е позволен от кодекса. На практика там се правят и нарушения, но няма кой да кара влак. Другия момент е конкуренцията. Метрото дава по-добри условия на труд, по-нова техника, по-добро заплащане. Хората веднага се пренасочват нататък. От Пловдивския край в Марица изток отиват, защото първо и категорията, и заплатите са не са като в железницата. Така че кадрите си отиват, има къде да отидат и отиват. Я сега новия лъч, открият ли го, поне едно 40-50 машиниста пак ще напуснат. Благодаря ви за този разговор, господин Бунев. Мисля, че очертахме проблемите. Време е обаче да се намерят хора, които да решат и БДЖ да тръгне нагоре, а не само 20 години да казваме дългове, дългове, дългове и няма излизане от тях. Това бяха темите за днес. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер.